Гази, пролет. Чули се? О, силно приземяване, капитане! Хайде, капитане, още ли отричаш? Не беше толкова силно. Спри да ми се подиграваш. Джо, не се заяждай с баща си. И ти, маниче, признай си, че си... Хайде, маме, кажи си. Да си призная ли? Значи при този шум ме чухте, а когато сестра ми се усра, не го помирисахте. Сине... Какво? Истина е. Майко, винаги съм го очаквал от теб да ме злепоставиш. Но ти, татко, от теб не съм. Няма лошо да си признаеш, че си ял нещо развалено. Защо не си признае, че едва не се усра, бе, Лайно? Яш моето име. Си признай, когато имаше диария и беше устрала чорапите. Какво? Глупости! Помниш ли? Аз и тате те намерихме по белите плочки. Последи. Това не го знае! Татко, не! Ей, деца! Всички само се смеете. Да се бях усрал, поне нямаше да ми дрънкате на главата. Ей, стига рева, бе, само ревеш. А сега има ли повече въздуха? Татко, ела пред блока. Да направим 1 срещу 1 и ще видиш как ще има повече въздух. Изчезвай веднага! Не дей, моля те! Татко! Изпращам те за 2, не за 3 седмици в стаята! Не лъгни! Че да не те вкарам в шкафа! И ти миришеш на старо! Не само моята пръдня! Ей, какви са тия приказки? Ей, капитане, по-кротко. Това не беше нужно. Мамка му... Не е бил той. Някой от гостите е бил, значи. Чакай, това промени.